Здравейте, аз съм Кари, а вие сте с подкаста Карис Calling. Не знам дали гледате и слушате този подкаст или само го слушате, но и в двата случая много ви благодаря, че го подкрепяте и че му помагате да расте. Днес е много вълнуващ за мен ден, защото гостът, с който ще гледате този епизод, е така мой мечтан наистина гост. Но преди да го представя, искам да кажа, че отново се намираме в Just Таяжа и съм много щастлива, че отново можем да правим видео-подкасти именно тук. Също така да ви споделя, че Sony България застанаха за този подкаст и това е една малка, но в същото време голяма крачка за подкаста. И именно те стоят зад цялата техническа част, за да изглежда този подкаст по този начин, по най-добрия начин. И така, днешният ни гост е човек, който аз усещам близък, без да го познавам. Сега се запознах с него, но предполагам, че много хора се чувстват по този начин, защото през писането си той някак си успява да те върне много назад и да те докосне, да ти помогне да си спомниш неща, които сякаш си забравил. Каквото и да кажа за него, едва ли ще бъде достатъчно. Мога да кажа, че той е човекът, който написа Времеобежище, книгата, която последно прочетох и която много ми повлия. Георги Господинов е мой гост днес и съм много щастлива и поласкана той да бъде тук. Здравейте! Здравейте! Благодаря за поканата и аз се чувствам много добре тук в този клуб и в този подкаст. Така че да започвам. Да, можем да започваме. Съвсем случайно бях намерила една статия, в която пишеше, заглавието беше следното: за да разбереш Господинов, трябва да разговаряш с Господинов. И ето ни тук и ще разговаряме. Аз имам безкрайно много въпроси. Едва ли ще ни стигне времето за всичките ми въпроси, пък и наистина разговорите просто тръгват в някаква посока и то това им е хубавото, особено в пространството на подкаста. Но бих започнала оттам. Как вие започнахте да пишете изобщо? Как се насочихте към това изкуство? Аз започнах много рано, неприлично рано. Без да съм го мислил като писане. Просто историята накратко е такава. Сънувах един страшен сън. Бях на 6 или 7. Току-що бях научил буквите. И понеже живеех с баба ми и дядо ми тогава и баба ми каза, че страшните сънища не трябва да се разказват, за да не се сбъднат. И аз не можех да й го разкажа, но пък и той се повтаряше всяка вечер. Не исках да стои в мен. И тогава ми хрумна тази идея, че просто мога да го запиша. Написах го тефтера на дядо ми, така скриволяво с грозни букви. И никога повече не го сънувах. И никога повече не се повтори този сън, но и никога повече не го забравих. Така че това е цената. И може би това беше първото нещо, което записах. По-късно съм писал стихотворения като дете. И как да кажа, мисля, че едно от основанията да пишем, има много основания, едно от нещата е това да се бориш с страховете си. Човек прави различни неща да се бори с страховете си. Някой може би бяга или спортува лека атлетика или прави подкаст, друг пише, трети се занимава и рисува или играе. Това е начинът, който единствено мога да правя. Да пиша. И това правя. Другото, заради което пиша, мислил съм си, може би е това, че се опитвам да запазя някои истории малко по-дълго. И това, което казахте в началото, че от тези книги отключват истории от другите и припомнят. Това е важно, да създадеш памет, да отключиш памет. Когато ви разкажа една история, вие ще се сетите за ваша история. Наскоро една читателка ми каза, преди да прочета тези книги, си мислих, че част от моето минало беше изтрита. Не помнех. И сега ми връщате моите спомени. И това е нещо, което литературата прави, което историите правят. Да съхраняват и да връщат памет. В крайна сметка това, което знаем за от Омир за Троянската война, го знаем през една поема.
през една история. През нещо написано, да. А това, което казахте по-рано за страховете, една от причините, поради която пишете, така ли се справяте с тях? Защото да, бягаме, но нали, може би идеята е да по някакъв начин да ги пребориш? Ами да, за мен това е... Аз като казах бягаме, имах предвид дисциплината бягане. Да, защото аз много дълго време бягах от страховете си, буквално. И буквално, буквално, наистина буквално. Ето, не знаех. Но да, защо? Защото когато разказваме, разбираме повече. Защото преди да разкажа, когато страха не е назован, според мен, той е много по-силен. Назоваването на страха, вкарването в история, като да вкараш и да опитомиш един звяр, да го вкараш в някаква клетка и да кажеш, ето ти тук ще живееш, ще ти нося вода, ще те храня, защото ние храним страховете си, но ние можем да си говорим вече. Няма да ме плашеш повече. Ще сме приятели. Ще си говорим, да, ще се опитомим взаимно и така нататък. Защото страховете са много важна част от нас. Аз не бих искал да срещна човек, който не се страхува от нищо. Както нямам желание да срещна човек, който не тъгува, не изпитва тъга. Това са абсолютно човешки качества, абсолютно човешки черти. И така, разказваме, вижте, страховете са много, те са безкрайни. Неща, които не намираме за страх, могат да се окажат такива. Например, ние изпитваме тази тъга или меланхолия и леко плах, че времето си отива много бързо. Да, така. Че спираме да забелязваме сезоните, че от един момент нататък всичко се смесва, че децата порастват много бързо, че ние много бързо остаряваме, че много бързо се разделяме. И всичко това са неща, за които искаме да мислим. И писането е начин да мислим за това. Аз пиша, защото искам да мисля върху това. И защото като пиша в моите романи, те са достатъчно отворени и са наистина надявам се, като разговор с читателя. И казвам, добре, дай да помислим за това. Аз казвам това и ти можеш, като прочетеш, да си помислиш, да продължиш моята история. Това е хубавото на литературата. Другото хубаво е, как казахме, че не се познаваме, но сякаш се познаваме, защото между нас стои една книга, една история. Аз съм писал тази книга в самота, някъде. След това читател, когото не познавам, чете също сам, защото писането и четенето са индивидуални актове. Едно време не е било така. И когато и между нас стои една книга, която по някакъв начин не свързва, ни прави близки. Не може никога да не се видим, но да сме много по-близки, отколкото с други хора, с които се виждаме. А това обаче не е ли едностранно, защото аз ви чувствам близък, не, защото... а вие мен не ме познавате? Да, но ето сега вече ви познавам. И защото когато имам срещи с читатели, аз непрекъснато общувам с читатели и по улицата, и когато имам срещи, четения. Ние си говорим много. Аз много обичам да си говоря с читателите. И когато давам автографи, непрекъснато разпитвам кой с какво се занимава, какво прави, опитвам се да отгатвам пише ли, какво пише. Това е непрекъснат разговор. Мисля, това е едно от хубавите неща, че когато излезеш от една книга, от стаята на една книга, ти имаш тези срещи с читатели, които ти връщат разговора. А защо написахте Времеубежище? Поради тези причини ли? Ами, Времеубежище е просто книгата, която продължава едни теми, важни за предишните ми книги, за физика на тъгата, за естествен роман, за разказите. И това са темите за паметта, за тъгата, за неслучилото се. Но просто Времеубежище беше книга, която се опита да покаже тъмната страна на носталгията, тъмната страна на миналото. Книга, която като идея имах много отдавна, но когато реших, че все пак трябва да я напиша и то колкото се може по-бързо, беше защото започнаха да се случват тези неща, които се случват. Защото имаше знаци за тревожност във въздуха, защото имаше една силна
вълна на популизъм и агресия. Още има популизъм, който ни обещава светло минало, защото трябваше да исках да разкажа за това, че непрекъснатото връщане в миналото не е невинно. Такива неща. Не знам дали това е само при хората, които се занимават с някакво изкуство, но сякаш те доста често са самокритични и предвид това, че все пак Времеобежците беше оценен толкова високо, спечелихте Букър с него. Как ви кара да се чувствате това? Искам да кажа, че вие как оценявате тази книга? Оценявате ли толкова високо? Той е вътрешен критик, който всеки от нас има диалог с него. Вижте, аз съм през годините получавал достатъчно критика, но мисля, че никой не е толкова критичен. Никой не може да бъде толкова зъл към мен, колкото аз самия. Към това, което съм написал, към себе си. Разбира се, не знам. Така се случва, че когато книгата е, докато я пишеш си в някакъв вихър и така не мислиш за това, което пишеш. Вероятно ти харесва и има някаква тяга, която те дърпа. Докато пишеш, не мислиш върху това. Но когато книгата е написана, оставиш, изведнъж имаш първо усещане за празнота и второ усещане, че сигурно си написал ужасна книга. И веднага си казваш, окей, следващата ще бъде абсолютно различна. Така че това съмнение винаги остава. Аз например се притеснявам да чета положителни рецензии за себе си. Изобщо други, отрицателните също. Така че по-скоро, как да кажа, притеснително е, когато слушам някой да каже нещо хубаво за книгата и обикновено сменям темата. Затова, когато давам автографии, питам хората, те с какво се занимават, за да не говорим за мен. И така. Но това е... Аз мисля, че това е нормално. Аз съм го казвал, имам един текст, който се казва "Възхвала на колебанието". Мисля, че човек трябва да изпитва или не трябва, аз ги изпитвам непрекъснати колебания, съмнения и това е нормално. Това е нормалният човек. Човек, който е сигурен в абсолютно всичко и знае отговорите на всичко, но обикновено не става писател, става диктатор. Този вътрешен критик има ли някаква основна функция в вашето, не само творчество, изобщо във вашия живот? Да. Значи първо за творчеството това е много важно. Има една мисъл на един български поет и есеист, който много обичам от 20 век, Атанас Далчев, който казва те, когато ме запитат защо нямам и слаби книги, казва той казва, аз съм много хитър всъщност, пиша само добрите, слабите не ги пиша. И така, човек, защото обикновено казват, ето, втората книга винаги е по-слаба. Втория албум винаги е по-слаб. Така ли? Затова го има. Затова просто пропуснете втория албум, направо издайте третия. Това е едно от нещата. Да, тази самокритичност помага да не си позволиш да свалиш летвата. Може тя обаче и да те изяде. Защото ето, например, аз преди много време сега съм си мислила как много искам вие да дойдете в този подкаст и да разговарям с вас и то взе, че се случи и аз сега цяла нощ не съм спала, защото съм си мисля сега, идва един човек, от който аз мога много да почерпя, както и всички, цялата аудитория, която ни слуша. Аз сега трябва да се справя много добре. Аз трябва да му задавам най-добрите въпроси, за да мога да го провокирам да каже най-ценните неща. И това съм го мислила цяла нощ, съм си казала, дори сутринта съм си отворила, съм си тептера, защото аз много пиша и съм си писала, днес е прекрасен ден. Наслаждавай си, събуждам се и вече съм в някакво, как да кажа, това хубавото малко е засенчено от ти ще се справиш ли? Това ако е пълен провал. Този разговор, къде са ни паднат батериите на камерите, което няма да се случи. Но, примерно, ето такива неща. И усещам как много често съм по-скоро в тази крайност, втората. Да, не е нормално. Аз също съм така. С всички четения, срещи.
единственото, което се е променило, че може би не ми личи вече толкова, но вълнението е същото. И предполагам, че и при вас е така, защото на мен и ми на личи. вас не ви личи. Не. личи, но Така че това е. И вижте, всъщност важното в един разговор и изобщо в писането на една книга е, как да кажа, някакси човек да бъде естествен. Моят първи роман се казва естествен роман. Това е и някакси в някаква степен и искрен, доколкото може да си позволи. Това е. За другото няма критерии, нали? Нямаме оценъчна система, нямаме мерителна единица за най-важните неща. И за това нямаме, нали? Доколко се притесняваме, доколко сме добри. За мен много важно и това, което се опитвам да казвам на моите студенти, когато имам някакви лекции по творческо писане, е, че всъщност вълнението е важно в един текст. Ако намериш думите, които да държиш това вълнение, да развълнуваш другия, това е много важно. Но то идва от чувствителност. Значи, ако вие се притеснявате, вълнувате, изчервявате, защото аз имах този проблем като дете, и много ме беше срам, значи, вие сте чувствителен. Това е най-важното условие, ако човек иска в нашите области, ако иска нещо да направи. Другото е, ако си безчувствен, перде, не ти пука, добре, може да научиш някаква техника. Значи, с техника може да се стигат някакви резултати. Не най-високите, но средна ръка работа. Ама това не ми е интересно. А колко от вашата лична история всъщност е част от тези романи? Сега съм чела Времеобежище, това е последно нея прочетох и дори имаше моменти, в които много се развълнувах, защото четях неща, които все едно просто си служихте с думи, които аз съм използвала. Имаше такива ни моменти, дето много ме е, но за това малко по-късно. Така колко от вашата лична история всъщност е там? Ако ви отговоря в проценти, ще бъде някакъв процент около 75, винаги варира. Доста от моята лична история, но тук трябва да направим това разграничение. Веднъж, нали, питали Фелини, ти що само разказваш лични истории в тия филми? При нещо извън тебе. И той казва, аз дори за една риба да снимам филм, пак ще бъде личен филм, пак ще бъде лична история. Защото да без своите очи? Тоест, да, личното е подход, начин на отношение, начин на разказ. Аз мога да разказвам за някакви непознати хора и да се вселя в тях. И това да бъде пак моята история. Това, от което черпим, според мен, винаги е нещо лично. Не е нужно да е биографично. Нали, това е разликата. Но може да бъде. Тоест, винаги основният извор, от който според мен черпим, е нещо дълбоко в нас. Като тръгнеш да пишеш, имаш в себе си един кладенец, който надничаш, който почваш да вадиш от лични неща, от преживяно. Как да опиша някой, който изпитва жестока тъга в 3 следобед, ако аз не съм изпитвал поне малко тази тъга? Как да опиша? Просто се замислих за това, че понякога е много трудно да се разкриеш по този начин и дори тези 75% от вашата история да са там и те да не са автобиографични, така с имена и точни дати. Пак е много трудно така да се отвориш. И защото като казвате творческо писане, аз това съм го коментирала и в други епизоди, но все си мисля, че писането може да бъде инструмент за справяне с някакви предизвикателства житейски, дори да не си човек как да кажа, на това изкуство. Той да пишеш само за себе си или да пишеш по някакъв начин, така че просто да се справяш. Както вие казахте, да изкарвате от този кладенец. Ако няма на кой да споделиш, то има всякакви сценарии. Дори да има на кой да споделиш. Просто да напишеш нещо. Да. И да, в този ред на мисли ми е интересен творческия процес по създаване на един такъв роман. Какво представлява той? И защо
казахте, да, изпитах нуждата, че трябва да напиша времеубежище и това трябва да стане максимално бързо, защото времето го иска, има нужда от него. И как се случва? Сядате и започвате да го пишете. Ами, не. Първо е различно, понеже аз пиша поезия, пиша разкази. Много е различно. Той като, нали, ако влезем пак в атлетиката, нали, различни дисциплини. Спринта на поезията е едно, писането на романи е дълго бягане, където трябва да си прецениш силите и да... И стратегически да тичаш всеки ден, как да кажа, да тичаш дълго, без да спираш. Нали? Ако бягаш колко там километра, не можеш да спреш да си починеш и кажеш 2 дни ще почивам и пак продължавам. Откъдето съм стигнал. Това е важно за писането на романи. Ами как? Първо един роман се носи, никога не сядаш така и да пишеш. Или може да седнеш, но няма да се получи за роман. Този роман, тази идея за Галстин, който прави клиники за минало, ми е от 15 години. Тя е записана в тефтера. Той тлее, смисъл, той си е Тя стои, аз се бях забравил и след това се върнах към нея изведнъж, някакси около след 2016 се върнах към нея. Заради всичко, което се случваше в света, заради това как виждаш, че изведнъж миналото идва. Той идва като тренд, като мода, като винтидж, но идва и като идеология, като пропаганда. И аз исках, поне ще се занимавам с това във всичките си книги преди, исках да посветя един роман на това как приижда миналото и какво би станало, ако някак си заживеем, изведнъж решим да се откажем от всичко днес, да се откажем от бъдещето, защото нищо добро не виждаме там, и започнем да живеем в 60-те или в 1980 и някоя. Какво би се променило? Защото всички иначе много искаме това, но дали това е окей, дали това е невинно, дали е безобидно. И така започнах, значи сетих се за тази идея. Правих доста, има един период, в който ти носиш непрекъснато идеята в главата си. Правиш някакви други неща, но тя стои, мислиш, виждаш някакви хора, чуваш истории и си кажеш, тази история много върви да влезе в този роман. И така, събираш. Малко е такова, едно като пчели. Понеже пиша за мухи. И ето тук, това ще да кажа. Да. Винаги се появяват мухи като говоря. Тук има един ваш трагикомикс, нали? Така се казваше. Да, има Вечната муха. Вечната муха съм разглеждала тук, в която описвате живота на мухата. Така че те също се появят. Може да е Галстин това, не знам. Се е превърнал на муха. То докъде за какво говори? Да, че всъщност събирате истории. Материал, да, точно като щях да кажа, като пчела и мухата дойде, нали, която лети там и събира някаква информация. Стоях дълго за този роман. Този роман си искаше доста събиране информация, защото във втората половина, знаете, там има референдуми за минало. Да. И всяка държава от Европейския съюз се измисля т.е. се решава да гласува за най-щастливото десетилетие от миналия век. И аз трябваше да вляза в ролята на човек от всяка от тези държави, да говоря с хора от тези държави, да прочета за тях всичко от икономика, политика, популярна култура и да си представя да кажа, ако аз сега съм испанец, за кое бих гласувал от 20 век? Защото когато избираме, нашите избори не са просто рационални. Нашите избори са емоционални, много емоционални, много ирационални понякога. И на мен ми харесва да речем Битълс, 60-те, Англия и аз ще избера 60-те. Или пък аз съм в Скандинавието, АБ са върха на всичко и аз искам 70-те. Имаме Икеа, имаме АБ, какво друго ни трябва? Имаме добър живот, спокойствие. Тоест такива неща влизат трябва да бъдат пресметнати. А колко време отне? Колко дълъг беше процес? Мога да кажа, че от 2016 започнах да мисля усилено, 2017-18 така прекарах в търсене на информация, защото романа се занимава с Алцхаймер и деменция. Аз исках за да пишеш, затова трябва да завършиш самостоятелно едно образование
по медицина, така че много четох за тези болести. Които стават все повече, това между другото, Да, действително и това е си се нещо, проследи. което в момента всяка година стават ще се сблъскаме все повече и повече, защото хората живеят по-дълго, населението остарява, всички след 80 години имаме страшно висок процент, няма да го спомена дори, вероятност да се разболеем от деменция. Да, т.е. това са необратими процеси, които естествено се случват в човешкия живот. Алцхаймера идва малко по-рано, но това са болести, с които ние ще се сблъскаме. И аз трябваше да проуча всичко за това. Освен това, те са много добри метафори за това, което се случва с паметта изобщо в днешно време. Нали, това как ние живеем в общество, което струва ми се съзнателно или не, решава да губи памет. Започва да губи памет. Включително това, че имаме свръхинформация, че новите медии правят всичко достъпно, това, че сменяме, да речем, четенето на дълбокото четене на книги с браузването, как се нарича. Точно така, скролване, браузване. Скролването. Това е друг начин на четене и друг вид памет. И също така е много лесно можем да заличим неща. Нали, това е също един казус, как постоянно се трие някаква информация в интернет. Да, и лесно и не толкова, защото тия неща след това остават. Ние просто оставяме много повече информация за себе си вече. Да. Навсякъде, нали, отпечатъци, където и да ходим. Но просто дълбочината на паметта е различна и това вече има изследвания, невробиолози говорят за това. Ако четеш една книга на хартиен носител и ако четеш същия текст на екран, много по-дълбока е паметта, когато четеш от хартиен носител. И това е нормално. Това са неща, които с векове са се трупали. И в този ред на мисли, кога е добре да помним и кога да забравяме? Има един Ернан, не знам немски, френски философ, историк, 19 век, който казва, че нациите се образуват не само по това, което всички помнят общо, а и по това, което всички са се разбрали всеобщо да забравят. Това е също важно. Какво забравяме и какво помним. Според мен по-важният въпрос е как помним. Даже не какво, а как помним. Дали помним с ум, с рефлексия, в дълбочина, или се опитваме да си връщаме памет само като възстановка, като театър. Ако искам да спомня Априлското въстание, ще направя една възстановка, там ще гръмнат 3 турци, 3 османлии, ще потопят перото в раната и ще напишат кърваво писмо. И ще има едни хора облечени като турци, едни като революционери, те ще се гърмят и това е. Другата памет е да видим, да влезем по-дълбоко, да видим какво е ставало с всекидневния живот на тези хора по това време. Или по времето на комунизма, ако щете. Какво са мислили, какво са чувствали, защо това се е случило така, защо национализъм се връща точно по времето на късния социализъм, каква е идеята, защо сега национализма се връща, защо обикновено го ползваме тази карта в критични, кризисни времена. Ето тези неща са вече друг вид рефлексия. Вчера гледах този филм по БНТ за вас, който беше много, много интересен. И там споменавате нещо много интересно, че в последно време, когато си спомняме, помним времена, не помним места. Да, това е нещо, което си мислех сега, след като написах романа и така имахме много разговори с читатели. Мисля си, че в момента присъстваме на някаква така особена смяна. Времето замества пространството. Тоест, преди самата дума за носталгия, знаете, е свързана с място. Тя идва от ностос и алгос. Ностос значи място или мечтание за място. Алгос е болка, затова има аналогийни работи. Тоест, това е болка по определено място. Един швейцарски доктор през 17 век
е въвел това понятие като болест. Той е наблюдавал швейцарските войници, нали? Те обикновено са навън, те са гвардейци в други страни. Те наблюдавал как почнат да тъгуват за дома си, особено като чуят хлопките на кравите, и пребледняват, започват да изпитват сърцебиене, изобщо някакви болестни симптоми. И нарекал тази болест носталгия. От тогава имаме това с носталгията. Така че сега обаче и мисля, че нещо се промени в усещането ни за време по време на пандемията. Когато имахме свръхвреме, изобилие от време, пространството беше 3 на 4, ограничено. И някакси и този свят също е свързан и с медиите и с възможността да пътуваме. Ние в момента може да посетим всяко място, буквално, където искаме. Светът вече е открит и завладян. Местата са лесно достижими. Това, което в момента започва да ни интересува, е времето. Защото има го в края на времеубежище. Когато отидеш на едно място и то вече не е в твоето време, това място е друго. Ако се питате да се върнете в къщата на своето детство, ще видите, че тя не е същата къща. Тоест, изведнъж проумяхме, че времето е важно. Ама можем ли да пътуваме във времето и как? Според мен литературата и историите, разказването на истории са измислени точно заради тази. Единствено там можем да пътуваме назад във времето, в миналото. Това е тайм-машината всъщност. Да. И аз нарекох това усещане хроносталгия, което идва от хронос, от време. Носталгия, болка по отминало време. А трябва ли носталгията, хубаво ли е тя да бъде част от нас? Мисля, да не се опитваме напълно да я блокираме, да я махнем. Защото да кажем, че ето в днешно време, когато се появи нещо, което ни разстройва или ни кара да си мислим назад, си казваме не. И сега колко неща мога да правя, да избягам от това, ще се върна в настоящето, ще потъна в работа. А всъщност колко е важно да потъваме, да изпитваме тази носталгия. Да, аз самия съм доста носталгичен човек, така че мисля, че е напълно човешко да изпитваме носталгия. Мисля, че ние всъщност всеки ден го правим това. Някакси няма ден, вероятно, в който да ни си кажем, спомних си тогава, като бях дете, какво, или пък преди 10 години какво. Тоест, ние непрекъснато пътуваме във времето. И изпитването на носталгия е нещо напълно нормално, защото... А нужно ли е също? То е нужно, да. Мисля, че е нужно, защото то ни поддържа усещането за цялост. Аз знам, че сега съм такъв, но и преди 15 години бях такъв. Преди 30 бях, може би, малко по-чувствителен и невинен. Но все пак това съм аз. Като се върна назад, проверявам дали още съм този, който беше тогава. Макар и да съм различен. Това е много важно усещане, да не се разпаднем на отделни тела. И проблемът е тази книга, това английското издание, UK изданието на Time Shelter, вътре има различни стаи от различни времена. И идеята е, че ти можеш да влизаш и е хубаво да влизаш в стаята на своето минало, само че да държиш вратата отворена, да не захлопваш вратата и да не заключваш отвътре. И да постоиш малко и да се върнеш. Въпросът е в това да не се изкушим да останем завинаги в миналото. Да си кажем, не, тук е много по-добре, не искам нищо днес да мисля, пък за утре съвсем. Може би за това реално пациентите на Галустин в болницата, не точно клиниката, да, бяха възрастни хора, защото за възрастните хора може би е толкова по-лесно да изберат да останат. По две причини, да. Първо, защото когато човек има тези заболявания, Алцхаймер и деменция, той започва да губи, паметта започва да се губи от днес назад. Тоест, първо губиш вчерашната памет, онзи деншната, преди година, 2 какво си правил и постепенно се връщаш в своята младост. Последни си отиват спомените от времето, когато си бил
20. Това е интересно, не знах, че Да. така върви. Да, така върви загубата на памет и за това всъщност Галстин измисля тези етажи от 50-те, 60-те, 70-те, 80-те, за да можеш, когато в теб ти си на 30 през 60 и някоя, да влезеш в етажа на 60-те, за да има синхрон между вътрешното ти време, което помниш, и между детайлите около теб. И след това още по-назад и по-назад. Така че има в някаква степен има някаква, как да кажа, човек с тази болест умира като в детството си. Умира като което е млад, леко щастливо. което има някаква нещо добро в това, някаква анестезия, някаква опойка е това. И като споменахте детството, аз съм на 29 години в момента и напоследък изпитвам много такава носталгия по детството. Тя така много случайно се появи от известно време и преди да прочета Времеубежище, тя си беше там. Просто когато започнах да чета, имаше едно изречение за вас и за вашата майка. Бяхте се върнали бяхте малък, майка ви ви посреща и вие бяхте написали: мамо, отивам си в детската. И като го прочетах това и като почнах да рева, защото много странно, абсолютно какво значи това изречение. Просто те връща в най-нормалното и най-ежедневното, най-обикновен един момент, в който аз така просто казвах на моята стая, детската стая, отивам си в детската, това е първото нещо, което един подрастващ човек прави. Хвърля си раницата в коридора и тръгва. И не мога да разбера защо страдам по това детство, конкретно. Просто исках да ви попитам, вие по кое време страдате? По кое време така тъгувате? Детството е много жестоко време всъщност. Защото след него се чувстваш като изгонен от рая. И цял живот се опитваш да го намериш отново. И това за мен това е много, много важен период. Точно това, което разказахте, този епизод е от началото на книгата. И човекът, който влиза в апартамента от 60-те или 70-те на 50 години, той вижда детската стая с същите ъглови легла, с губери или ЛДК, както им казваха. И просто иска да се хвърли с тялото си на 50 годишен върху тези легла в детската стая и да стане пак на 8. Това е абсолютно човешко и нормална тяга, нормална мечта. Хубавото на детството е, аз затова, как да кажа, хората, които не забравят детството си, мисля, че имат една защита повече пред това да изгубят човешкия си облик, да станат агресивни, глупави, каквито искате. Защото детството е там, за да ти каже: ти си бил невинен, запомни това. Ти си бил невинен. Ти си разговарял с животни, с цветя, ти си измислил неща, ти си бил свръхчувствителен, ти си плакал при всяка несправедливост. Тези неща, колкото можеш, по-дълго ги носи. Ти си бил това. И може би, защото си бил това, ти го носиш, част от това все още е в теб. Това е идеята, колкото може. Разбира се, по пътя нещата изпадат от колата, но колкото можеш да съхраниш и да пренесеш, толкова по-така. А това страдание, когато се появи или когато започнеш да си помниш, защото според мен идва малко по-късно, ти докато си, да кажеш, на 20 абсолютно. още... Детството идва, това казваме на малите студенти или на младите хора. Детството идва по-късно. Вие сега сте толкова близо до детството, че не го виждате. Да. Трябва да се отдалечиш малко, за да го видиш и да започнеш да изпитваш към него определени емоции. Тоест, това е признак за озряване. Да, според мен, да. И вие по детството тъжите. Това ли е вашето време, което... Аз си го нося, но да, това е може би най-доброто време. Детството и, разбира се, след това, ако ме питате къде бих искал малко да се върна, може би в най-страшното десетилетие на 90-те. Защо там? Десетилетията. Защото там мисля, че много неща останаха неслучени. И в всякакъв план. И дори в това, което с обществото се случи.
Това е след 89-та, защото ние от моето поколение бяхме на 20 и нещо. И това е много важно време. Много важно десетилетие, защото ние се учихме да живеем наново след 89, по друг начин, в друг свят. Има много надежда в Имаше този страшно момент. много надежди. Бяхме много пълни с енергия и така. Това десетилетие е важно. За съжаление, разбира се, не всичко стана така, както трябваше да стане. Синдромът на отсъстващия е друга моя любима тема. И сякаш имам чувство, че в днешно време много хора, аз може би едва ли има човек, който да си каже, да, аз през цялото време ми харесва да съм тук в този момент и аз си оставам в този момент. И дори съвсем случайно ми беше попаднал един цитат, който искам да живея в момента, просто не в този момент. И това много ми напомня за... Много често се чувствам така. Казвам си, ето сега, Кари, нали, всички говорят за пустото настояще и как живота е тук. Действително живота е тук в този момент. Но не искам да съм в този момент и постоянно бягам или назад, или напред. Защо? Моят въпрос е, имате ли теория защо се появи този синдром на отсъстващия и наистина ли няма лек за него? Да, нали си има и някакво име в един подобен синдром, че всичко се случва там, където не сме. Някъде другаде. Животът е някъде другаде. Животът е другаде. Много хубаво заглавие на Кундера. Аз написах една стихосбирка там, където не сме, която говоря много за това, че винаги ми се искал да бъда там, където не съм в момента. И че идеята е, че някъде там има един друг живот, който може би е твой истински живот, ама ти не го знаеш. Това е много старо. Той минава през вековете. Не знам защо. Може би точно, защото имаме дълбоко в себе си тази идея, че сме изгонени от рая и някакси искаме да се върнем някъде, където не знаем къде и не знаем съществува ли изобщо. Има и ако искате, по-конкретно българско описание. Ние в продължение на десетилетия не можехме да пътуваме навън. Особено на Запад, по времето на социализма. Тоест, поколението на моите родители, до някъде моето поколение, имаше тази идея, че някъде там се случва Париж, Рим, Мадрид, се случва някакъв истински живот. Там има тези. Там е Битълс, там е Бродски, там е Одън, там е всички, които сме мечтали да видим и те няма да дойдат тук. А и ние не можем да отидем там. И тази идея, че ти живееш далеч от центъра на света, има във физика на тъгата, в една история, която стана много популярна и в Италия, и в други страни. Историята на Жулиета. Това е градската луда, която всеки град си има по един луд. Жулиета, която чака Ален Делон пред кино Вапцаров в Ямбол. Всеки следобед. Защото киното е единствения път, по който Ален Делон може да дойде. Да слезе от екрана, да дойде при нея, да каже, ето, хайде да тръгвам. Затова май е останало в нас много, че винаги чуждото е по-добро. Винаги. И то не е чуждото от гледна точка това на съседа, въпреки че може би това, което идва отвън. Нали? Ами, да, и това е поради тази изолация. Не от добро е останало това чувство. Това е поради изолация, защото когато си затворен тук само, имаш два варианта на реакция. Единият вариант е да кажеш, колко съм нещастен, навън е света и живота, но това е саморазрушително. Другият вариант е да кажеш, че ние тук сме най-великите, най-големите. Що да ходя навън? Какво интересно мога да видя навън? Ние имаме най-големите писатели, най-големите певци, нашите оперни певци са тръгвам, нашите художници така и така, нашите талантливи хора, които също е грешна стратегия, защото навсякъде има. Живота се случва навсякъде и затова е хубаво човек да отиде и да се върне. Тоест лекът може би да гледаш някъде между двете. Да отиваш, да искаш да отидеш, но също време да оценяваш и тук. Да отидеш и да се връщаш. Това е нормалното състояние.
за да не развиваш някакъв местен шовинизъм, да кажеш, ние сме най-великите, нищо, че не съм видял другите художници или певци или каквото искате и че те нямат история. За да избегнем това е хубаво това е отваряне на хоризонт. Човек може да го постигне и през четене, разбира се. А този синдром на отсъстващия, може ли да кажем, че така по тези те не са съвременни, но да кажем, че напоследък много се говори за този живот в настоящето. Не знам дали сте забелязани. И изобщо темата за духовното все повече присъства, все повече се разгръща. Може би хората имат нужда от нея, но... Аз се надявам да имат нужда. Много се говори за минало и за бъдеще в момента. Да, в този смисъл за настоящо, където и където и което отсъства по някакъв начин, защото е тревожно. Никой не иска да живее в тревожно настояще. Затова са тези непрекъснати бягства напред и назад. Мисля, в бъдещето и в миналото. И затова се говори много и за минало, за памет в момента. Това е много, много важна тема. А за отсъстващия, вижте, това е новото, което вероятно ще се появи. Може би след, да речем, 5 години ще говорим за него с вас. И това е усещане за разпадане на връзки между нас, на общество, но и на особено усещане за нова самота, която идва. Която идва и през медиите, която идва и през това, че света се разпада. Но пак това е по-светлия сценарий. След 5 години да говорим за голямата самота между нас. По-мрачният сценарий да няма след 5 години. Това е другото, което в момента трябва да решаваме. Затова в момента не е време да бягаме в миналото, защото в момента имаме страшен въпрос за решаване. И това е как да оцелеем тук и как да си извоюваме още година, 2, 3, 4 в бъдещето. Климатично и екологично и с всички тези войни, разбира се, които са в момента. Тоест, нещата могат рязко да се радикализират. Какво можем да направим в този момент, като ние сме в позицията, от нашата си тук позиция на тези сиви диванчета, защото живеем наистина в интересни времена, които, както и вие бяхте казали, след време, може би, ако доживеем до това след време, ще си даваме сметка за тях. Нали? Сега хората, когато живеят в исторически времена, те не си дават сметка за това нещо. Но все пак какво можем да направим, защото то е много такова колебливо всичкото това и е много, наистина, може би, именно защото е притеснително и опитваме да бягаме напред-назад. Те може да правим само малки лични стъпки, нали? Не е много, но не е и малко, защото всички тези проблеми идват заради, как да кажа, ако достатъчно брой хора си кажат, не ми пука, нека ще си хвърлят така нещата, нека да има и войни такова, мразят чужденци. Много хора си го казват. Те си го казват. Значи, като стигне критическа маса това, процесите се задвижват и идват тези катастрофи. Значи, какво можем да направим? Да променяме и да, разговаряйки по този начин помежду си, разговаряйки с други хора, да се опитваме поне човек по човек да казваме, че виж, в момента не е точно така. Тези хора не са точно наши врагове. Ние не трябва точно да ги унищожим. Някакси ние вече зависим от това дали тях ще ги има, ще ни има и нас. Дали ще ги има животните, пчелите да речем, ще ни има и нас. Ние трябва да почнем да разбираме, че не сме ние центъра на света и че сме че една катастрофа зависи толкова много от толкова много неща, които са свързани с нас, че само лично отвътре трябва да правим крачки. Не можем много други неща, но това никак не е малко. Да, и че сме взаимосвързани. И че сме това разбиране за свързаност е много важно. То дори егоцентрично, дори егоцентрично трябва да го разберем. Тоест, понеже ние сме егоцентрици обикновено, да се каже, значи, аз ако спася тези хора и тези пчели, значи аз ще мога да продължа да живея и ще оцелея. Добре, аз ще го направя заради себе си. И ще спася тези и тези и тези. Хубаво, направи го заради себе си, но спаси тези и тези. Може би ще вляза в друга тема, за да ни стигне времето. Не, че има време, което да ни притиска, но гледам
да правя разговорите в някаква допустима, смилаема дължина, защото пък го има и другото. Като изпаднеш в крайност... Последни 3 минути. Не. Имам много повече 3 минути, но по-скоро има няколко... Нали, аз съм си направила някакви бележки, съм си водила по време обедище. Има няколко неща, които просто са ми интересни като теми. Те са си сами по себе си индивидуални теми, различни теми. И темата за гениалността ми е много интересна. Какво мислите вие за гениалността? Защото сякаш винаги е в другия. Никога не я разпознаваме в себе си. Нищо не мога да кажа за гениалността. Като деца сме били гениални, сигурно. Но след това някъде изчезва. Разбира се, има хора, които... Понеже романа е за времето. И един от хората, които четях много и се занимавах с това, което са правили, е Айнщайн. И също Томас Ман, автор на Вълшебната планина. Така че да, има такива хора, но те не мислят за това. Защото Галстин, вашия Галстин, аз малко си го превеждам, нали, по различен начин. Не знам дали е всъщност различен начин, но аз малко си го превеждам като тази скрита гениалност, като мракът в нас, като това, което... То го имаше и като изречение. Онова, което не посмея да кажа или да направя, се превръща в Галстин. Тоест всичко това, което, да кажем, рамките на поведението и на обществото не ни позволява да прекрачим, то живее в нас, то си има свой образ и затова му казвам скрита гениалност, защото аз имам такава теория, че всеки един от нас може да бъде гениален, стига да разбере какво е това, което може да прави добре и наистина да му се посвети. В този ред на мисли много често се спираме предвид всякакви такива граници, лични или обществени. То обаче тлее в нас и просто аз някак си представям Галстин като тази скрита гениалност, като този скрит мрак, защото знаем, че гениалността понякога е мрачна. Нали? Тя е деструктивна. Много хубаво, много хубаво това. В някаква степен, Галстин е и добрия, и мрачния гений, и злия гений. Защото това е опасна гениалността, защото при нея лесно можеш да минеш от двете страни на доброто и на злото, на светлото и на мрак. Ти си на особен ръб там. И това се случва с Галстин до някъде, във времеобежище особено. Накрая той става обсебен от тази идея за времето и за миналото. И в някаква степен се превръща в зъл гений, в някаква степен прекрачва границата, става диктатор на миналото, диктатор на времето. Той иска да владее времето. Има неща, които не са дадени на човек, дори на гениите. Неща, в които опираш до нещо друго, което не подозираме. И това се случва с Галстин. Така че сте абсолютно права, че той в някаква степен съдържа този мрак. А трябва ли всеки един от нас да си отглежда? В смисъл и то не отглежда, по-скоро да знае, че го има. И вчера аз съм започнала да гледам Fight Club от 5 години. Никога не го изглеждам до края. Не знам защо. Вчера просто ми хрумна, че искам да гледам последните 20 минути от Fight Club, за да разбера накрая какво се случва, въпреки че вече знаех, че Брат Пит, забравих му името във филма, е просто образов в съзнанието на Едуард Нортън. Но просто ето още една идея за този гениален мрак и за това какво се случва, ако прекалено много се осмелим. Но в този ред на мисли, ние за да създаваме и хубави неща, трябва да се осмеляваме. Нали? Трябва ли някак си да... Ето това е много, много хубаво, което казвате, но значи осмеляването е страшно важно, но тогава трябва да приемем, че човек трябва да бъде почти гениален и като творец, и като човек. Значи, за да удържа другата гениалност, за да не минеш другия край. За това аз вярвам, че големите творци изобщо са големи хора. Иначе не се удържат този талант. Иначе той или лесно се капва надолу, пада, или се обръща в нещо друго. Нещо, не знам, мразещо човека, мразещо света. Има и такива мрачни гении. Но явно това трябва да се балансира. По някакъв начин, нали? Да си
страшно издръжлив човек и не предаваш човешкото и търсиш светлата страна, за да понесеш собствения си гений. А трябва ли да вярваме, че можем да сме гениални? И също това, което казвате за факта, че този прак, който можеш лекичко така да паднеш и да минеш от другата страна, може би спасителя в този прак е идеята, че гениалността сама по себе си служи и на другите. Тя винаги е нещо споделено, защото дори когато човек я прави в своята собствена изолация, тя най-често е нещо, което му помага да се свърже. Било то вие да пишете своя роман на някъде на самотно място и след това то да бъде удушни, то да всъщност да събере много хора и да ви свърже с много хора. Искам да кажа, че някакси тя винаги после минава в нещо за другите. И като се замислим на всички гениални хора, които са съществували и съществуват, те никога не остават така сами. Винаги им искат по някакъв начин да споделят или да предадат. Това е най-хубавото, което може да се случи, но за да избегнем от клопката на думата гений и гениален. Да, която е... Да, ставам се. Човек има право да бъде светещ, блестящ, има право да бъде талантлив, да бъде добър, да измисля неща. Има право и това май всички сме минавали през него. Наскоро дъщеря ми, която в една възраст, която трябва да избира някъде да продължи, тинейджърска възраст. Тази възраст. Тази възраст е. И тя каза, не знам с какво искам да се занимавам, но искам да се занимавам с нещо, което може да помогне на човечеството. Който иска да спаси човека. И аз дадох сметка, че като бях по-малък от нея, си казах, аз искам да се занимавам с нещо, да измисля нещо, което изведнъж започва да променя човек. Което изведнъж почва да ликува, да речем, невероятни. Аз исках да ставам, да се занимавам с медицина, четях страшно много биология и се подготвях за това. Исках да измисля нещо такова, такова нещо да правя. Така че и това е толкова хубаво. Толкова е хубаво всъщност човек да иска нещо такова. И като искаш нещо такова, може да не измислиш лекарството за панацея за всичко, но може да измислиш едно малко лекарство, да речем за COVID или не знам какво, или за отлагане на старостта с 1 година. Въпреки че има доста неща, които се правят и в тая посока. Не знам дали сте попадали, как се казваше онзи милиардер, който сега, забравих му името, избяга ми, който се опитва да забави процесите на стареене и всъщност успява, което е друга тема, която е малко тъжна според мен, защото то в един момент трябва да се умееш и да пуснеш живота, колкото и да не искаш да ти се изплъзне. Но това е интересна тема. И казахте нещо, в което аз така също много вярвам, че хората светим и че е много важно да се свързваме с светещата ни част, която може би отвъд егото, което маскира и иска да ни представи на света. Как можем да поддържаме за вас? Как вие поддържате вашата вътрешна светлина? Как продължавате да светите? Какво правите, за да светите? Знам ли, нищо, нямам програма, няма да стана треньор по светене. Нямам такава. Може да измислим нещо. Нямам такова нещо, но какво е важно? И това, за което говорихме преди малко, понеже начинът на живота е такъв, че той гледа да приглуши светлината. Много неща се случват, които ни правят малко по-безчувствени. А светлината иска да се вълнуваш, да си невинен. И това е много важно качество. Как да оставаш наивен и невинен по-дълго. Живота учи обрат, т.е. всички треньори по живот, или казват, не, ти трябва сега да преценяваш добре, да вземаш верни решения, да напредваш кариера. Всички реклами са за това. Искаш да вдигнеш нивото си на това, да вземеш правилно решение, но всъщност за кариерата ти на човек е страшно важно да запазваш наивност и невинност, да се вълнуваш. За мен вълнението е търся неща, които ме вълнуват. Какво може да ме развълнува? Да прочета стихотворение, което съм чел 100 000 пъти, но да го извадя в този момент и да го прочета. Да гледам как слънцето минава през листата на дърветата. Да гледам деца.
да стоя някъде на някакво кафене или пейка в непознат град и да си измислям историите на хората, които минават покрай мен. Да си представям себе си в този град и какво би било, ако аз съм тук. Да гледам тук на София като човек, който попада за първи път, за да я види интересно. Да гледам балконите, да гледам тези атласи, които подпират София, пълна с такива неща. Има един тук около Езер Хиосиф. Такива неща, някакви реплики, някакви жестове на хора. Такива малки неща спасяват. Според вас времето тече по-бързо или по-бавно сега? Защото напоследък бях слушала един подкаст епизод, в който един доктор Миша казваше нещо много интересно. Да, времето тече бързо. Нали? Ние се движим бързо в него от година на година. Мигаш и е нова година. Нали? Поне аз такова. Мига ми е Коледа. Но от друга страна сме станали доста по-бавни в, например, такива лични преживявания. По-късно напускаме дома на родителите си. По-късно решаваме да се оженим или омъжим. Мисля, че имаше някаква статистика, че първата целувка идва много, много по-късно. В този ред на мисли. Доста парадоксално е. Да, парадоксално е. Не знам, понякога наистина се чувстваме като колайдър, нали знаете, ускорител на частици. Пускаш се и изведнъж си на другия край на времето. Пък мисля, че литературата е обратното на това и разказването на история. То те забавя. Забавя времето, разтегли. Това е много важно. Защото зависи, понеже във физика на тъгата пък се занимавах много с квантова физика. Вау. Много често. А ви сте изучавали квантова физика? Да, и това го има в квантовата физика. Там има един принцип. Принципа на наблюдателя на Хайзенберг, който казва, че процесите се развиват по различен начин, в зависимост от това дали има наблюдател или не. Процесите между квантовите частици. Тоест, те могат да действат спрямо това, дали ги наблюдаваш, това може да променя тяхното движение. И в някаква степен, метафорично, но и не само пренесено към нас, един процес може да протича с различна скорост и по различен начин спрямо това дали има наблюдател. На буквално ниво може да го обясним така. Ако чакате да минат 7 минути и гледате часовника и как се движи стрелката, тия 7 минути ще ви строят доста бавни. И това движение на стрелката. Ако си говорим сега така, мина час и 7 минути. Между другото, мина час и 7 минути някъде. Така ли? Това дори не е шега. Без да го усетим. Без да го усетим. Така че ето това е относителността на времето. Обаче ето и това според мен е някакво решение. Ако вземем това буквално и означава, че да, колкото повече не обръщаме внимание на начина, по който тече времето и колкото повече по-бързо изтича. И също време затова трябва да вкарваме в живота си неща, които някак си ни карат да го осъзнаваме, да го виждаме, да го следим, за да това забавяне. И може би действително четенето. Въпреки че четенето също, когато потънеш в една книга, времето е минало. По същия начин. Да, ама вече си преживял и още едно време. Това на книгата. Но пък да, си преживял още едно време. Вече с още едно време по-богат, повече. Живял си с друго време. Живял си в друг век. Добавяш и този век към тебе. И така, четенето там са пак нещата опират до някаква висша физика, според мен. Това къде пребиваваме, когато четем една книга и как сме едновременно, точно като елементарните частици от квантовата физика, сме едновременно тук и сме там във времето на книгата. Аз нямам го този въпрос тук записан. То не, че има някакво значение, защото аз вече ви зададох толкова много въпроси, като ги нямам там записани, но преди литературата и четенето, знам, че вие сте прочел силно с много книги, но дали може да ни кажете 3, които са ви повлияли силно? Да, веднага ще кажа приказките на Андерсен. Конкретно Малката кибритопродавачка. Тази тъжна, тежка приказка. Дивите лебеди. Борхес. Разказите на Борхес, историите на Борхес, тази идея
Непременно, да, вижте ги тази идея. Там има много и за паметта, много философия има. Аз обичам книги, които те карат да мислиш заедно с тях. Така че бих препоръчал него и бих казал поезия от където ви попадне. Просто силна поезия. Може да е Елият, Дилан Томас, Атанас Далчев, Яворов. Поезия. И това за поезията, наскоро прочетох една статия именно за това как писането може да бъде лек, или как можеш да си помагаш и то може да бъде по най-различен начин. И всъщност един от триковете, или да кажем упражненията, не триковете, е да четеш поезия, защото аз съм чела поезия като ученичка, но след това съм спряла да чета поезия и винаги съм си казала, поезията не е за мен. Но беше много интересно упражнението да четеш поезия, да се хващаш за дума или, да кажем, стих, който ти харесва и да се опиташ да го довършиш по твоя начин, спрямо твоето в момента преживяване. Което, между другото, много интересно е. Така си купих книга с поезия просто и го правя. Малко ти помага да я смелиш, защото тя е трудно. Тя е малко... Не е нужно дори да я смилаш, а просто да медитираш над нея, да мислиш, да си я казваш. Ето, например, едно стихотворение на Козимодо, 3 реда. Човек е сам върху сърцето на земята, пронизан от последен слънчев лъч. И изведнъж вечер е. И това можеш да мислиш толкова върху това, да. може да не мислиш, просто да го усещаш. Аз се сещам за един сборник на Елина Рахнев, който си купих наскоро. Не знае как да се държа, когато ме обичат. Това ми е любим ред, аз да цитирам непрекъснато. Този стих даже тук ще го цитирам в началото, или не е прекрасен и поет и приятел. Неговата така се казва стихотворението, автобиография. Много ми хареса. Защото има поезия, която е трудно можеш да я, нали, трябва така малко да влезеш, да помислиш, а пък има такава, която направо се едно като чаша чай, така усещаш как влиза в теб. Да, това е хубаво. Ще си взема бележка за тези книги. Това е страхотно. Сега тук имам 2 въпроса, които са свързани, както ви казах. Сони вече е наш партньор, което за мен е много огромна радост, защото вярвам в това, което те правят. Те опитват технологията да я смеля, защото не правят просто технологии и видеотехника, с която записваме този подкаст, а всичко, което може да свърже човек с технологията. И сега пробвам едни техни слушалки, които са тапи. Не знам дали вие ползвате слушалки, но те са много силно звукоизолиращи. Слагаш ги, натискаш на телефона копче и вече другия свят не съществува. И слушалките имат невероятното име WF-1000XM5, който си има своята история. Аз тук го чета. Но идеята за цялото това нещо е, че имам 2 въпроса, които са свързани с шума и с тишината. Първият е, за вас творческия процеса на писането се състои в тишина, в шумоизолиране по някакъв начин или в шум, динамика, музика? По-скоро е вътрешна тишина, която няма голяма връзка с звуците навън. Писал съм добре и в кафене, в читалня. Докато у вас има. Докато слушам музика. Сега, когато трябва нещо да се концентрираш, разбира се, е по-добре да си в някаква тишина потопен, но звуците са страшно важни. Първо имам един разказ, в който 8-та нощ се казва, понеже аз доста съм се занимавал с загубата на слуха, имам този проблем и там има един списък на нещата, които трябва, златен фонд на нещата, които трябва да чуеш преди да оглушееш. И това с кърцане на молив, докато пишеш, къкрене на тенжера, шмугване на гущер между ягодите, и други може да се видят тези звуци, този каталог на звуците, който трябва да чуем. А звуците са страшно важни за паметта и музиката също. Когато Time Shelter спечели Букър, ме помолиха да направя един плейлист на парчетата, които се слушат вътре в стаите. И вътре в книгата.
И то може да се види този плейлист. Също се оказа, че има доста музика вътре в книгата, доста парчета. Защото от Beatles, Но вие Вечните цитирате някой ягодови от поля, тях. Дорс, Хотел Калифорния, Сарабандата на Хендел и други. Защото музикалните структури остават до последно в паметта ни. Последно губим тях. Имаше включително по време на пандемията, едно видео с възрастна балерина, която абсолютно беше изгубила всякаква памет и не помръдваше, защото загубата на паметта те кара и тялото да стои вцепенено. И изведнъж, когато й пуснаха музика, тя започна като да се разпуква, като заскрежено цвете такова. Wow. И започна да й се събужда паметта на тялото й. Така че, да, много е важна. Музиката и за мен е важна. Значи звуковете губим последно като... Това е много интересно, не го знаеш. Музикални структури. Да, затова като сте млади, слушайте много музика. Трябва да слушаме много. И напоследък си мисля за това как трябва да се опитаме да слушаме качествена музика. И е много важно как слушаме музика. Тоест да подбираме начините, било то правилните слушалки или правилните клони. Защото музиката, когато я чуеш през нещо такова, много е различно. Просто е толкова различно. И аз имам някакви етапи в слушането на музиката. Това месец ще слушам такъв стил, другия месец. И сега, например, гледах, не знам дали сте гледали, има един документален филм за Кърт Кобейн, 2015 година, и аз като цяло много жалея по него. Много се преживявам. И сега отново съм се върнала към Нирвана и слушам ден и нощ. И просто такъв тип музика, която има някаква история, музика, в която можеш да видиш, изобщо да чуеш и да усетиш пластовете, различните, просто тя някакси задвижва и въображението ти. Много, много е различно. Да. Карате и да създаваш. Аз също слушам много различна музика. Обичам минимализъм. Има, да речем, Арво Пярт, не знам дали сте слушали. Не. Вижте го, ще видите, колко... Наистина там има много паузи между звуците и това е също много важно. Да може да ги чуеш, но основната структура е запазена. Нали? Човек може да си възстанови мелодията между тези паузи. Той като да слушаш, не знам, Шопен, но обезкостен. Вау! И разбира се, тези от 60-те, които връщат там назад, но класиката, разбира се. Много интересно как съвременните технологии правят така. Например, нали, сега се приема за нещо много важно да можеш да изолираш всичко около теб. Нали? В контекста на това, за което говоря, за тези конкретни слушалки и за изолирането и как това ние търсиш нещо, което да те изолира, да те капсулира, да те някакси да те сложи на страна и да можеш всичко останало да се случва около тебе, ама ти без това много странно усещане. Въпросът ми последният по тази тема е свързан с това колко е важно да се изолирате, да се капсулирате за вас, не само като творец и като писател, защото като човек. И колко често го правите? За съжаление, не мога да си позволя много често. Иначе това е някаква идеална ситуация, която също много рядко постигаме. Някой беше казал, че като пише, някой голям писател, като пише се чувства така толкова вътре в себе си, като костюлка в плода. Това е максималната изолация, която мога да си представя. Но много трудно ми се получава и на мен. Много трудно. И някак си не е честно да се изолираш до такава степен сред всичко, което се случва около теб. И от време на време не ви ли е нужно? Нужно ми е и го правя. Когато пиша, аз се усещам по този начин, като костюлката в плода. Усещам се в това, в което съм потънал, в книгата, в която съм, в историята, в която съм. След това не е лесно да се излезе. Но казвам, че трудно човек може да си позволи лукса на такова затваряне. Слава Богу, случвало ми се и затова съм написал тези книги. Имате ли нова история, в която искате да потънете?
Или още много рано? Да, имам няколко истории, трябва да си избера коя. Трябва да се впуснете. Точно. Какво ви предстои? Има един такъв въпрос, който много хора го задават на интервюта. Какви са вашите бъдещи творчески планове? Никак не обичам такива въпроси. Така че няма да отговоря. Няма да отговорите. Аз като цяло ви зададох всички въпроси, които изчерпахме всички направо въпроси. Изчерпахме, поне по тази тема. Но мисля, че благодаря много, защото мисля, че стана разговор, а не интервю, което е хубаво. Това беше целта, много съм щастлива. Значи тази безсънна нощ всъщност може би ми е помогнал, защото ми е свалила напрежението и съм могла да ви задам въпроси. Благодаря, че бяхте мой гост. За мен беше голямо щастие. Благодаря. Благодаря и на вас, които гледате, подкрепяте този подкаст. Винаги може да го споделите с приятел или с човек, който иска или би искал да чуе нещо подобно. Да го оцените, ако имате оценка за него. И така, до нови срещи. Благодаря, че сте с нас.